Най-пострадало от природната стихия е село Каравелово. Ледените късове са унищожили зеленчуковите, лозовите и 50% от розовите насъждения. Градушката се изсипала в рамките на 10 минути и земята побеляла. Трагично е положението. Не в двора, навсякъде. Картофа, фасула, царевица, тиква, всичко, което е посадено, е в земята. Ние сме пенсионери и това е с което се издържаме. Бурканите зимата, сега да има какво да ядем. Големите пъпки, които са отгоре, са смачкани. И какво ще чакаме отдолу, кога за кога? Местните хора са възмутени, че все още в близост няма ракетна площадка, която да работи. Тя беше запланувана да се направи сега, когато започват градушките, да може да са облаците, градоносните да се разпръскват. Ето, градушката падна. Жителите на селото казаха, че нямат застраховки на продукцията. Кметът на селото посочи, че ракетната площадка се изгражда от Изпълнителна агенция за борба с градушките и трябва да бъде завършена до края на този месец.